Това е втората серия, да видим сега. Много бягане на състезателката. Бояна Четилева. Бояна Четилева е това от Академик София в шеста път. Не ми дай за запъна. Тя ще избяга 400 метра. Бояна Четилева начало. Ай, Бони! Ай, Бояна! Ай, Бони, дай! Ай, Бояна! Абонирайте на чело Бояна Четилева от Академик София, за второто място Златка Райчева от Молодин Пловдив. Дай Бояна! Победа за Бояна Четилева. Колко бяга Бояна? Опет. 65 секунди. Да, да.